По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, през вчерашния ден няма починали болни от коронавирус. Така броя на жертвите на заболяването остава 183. За последното денонощие са регистрирани трима новозаразени с COVID-19, по един случай в Разград и селата Китанчево и Белилом. Към момента активните случаи в Разградско са 82, като 63 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 19. Под карантина се намират 113 души. В област Търговище пък за втори път през тази седмица няма регистрирани новозаразени с COVID-19. В региона отчитат и спад в броя на активните случаи на заболяването. Към този момент те са 117, като настанени за лечение в болничните заведения на територията на областта са 18 души, а останалите 99 лица са под домашна карантина с предписания на РЗИ. 15 пациенти са настанени в Ембал търговище, двама в болницата в Умортак и един в Попово. През последните 24 часа е регистриран един смъртен случай, с кой който жертвите на заболяването до сега в областта станаха 172 души.